Здравейте! Започва Линия култура от Пловдив, петъчно издание в извънреден порядък, денят в който споделяме ротационно домакинство с другите регионални телевизионни центрове на БНТ. Ние решихме да посветим това издание на едно ново попадение в културния календар на община Пловдив. Ново попадение и като мисъл, и като израстване по отношение на културната политика, резидентна програма за артисти, които работят в сферата на съвременното визуално, дигитално изкуство. За да разкажем повече за това, ще се срещнем с самите избраници, с самите селектирани автори в тази резидентна програма в репортажи, но преди всичко ще въведем в темата с нашия първи и единствен гост днес, Магдалена Герева, главен експерт в дирекция култура, археология и културно наследство в община Пловдив. Здравейте! Благодаря за поканата. И ние благодарим за това, че приехте да дойдете и да ни въведете като за начало в това каква беше идеята и наистина дали тази програма е така един показател за ново ниво в културната политика. Абсолютно. Резидентната програма на община Пловдив е един изключително амбициозен и комплексен проект. Да. Това е, трябва да подчертаем, едно пилотно издание, и едно начало, което ние поставяме и което се надяваме да развиваме в годините напред. Казвам амбициозна програма, защото тя си постави няколко много важни цели. Важни и големи цели, които се преплитат и които имат взаимно въздействие една върху друга. От една страна, това е действително, както и вие казахте, едно ново ниво в културната политика на община Пловдив. Идеята да се работи с съвременно изкуство, което е не толкова популярно, което е по-сложно за разбиране за някои от не толкова изкушените от изкуство. Така е, но всяка интеграция хора е взаимен процес. Затова в много от работите имаше интеракция, като например в тази на Цветан Кръстев, в точно която се предполага, така, че да може всички ние да се включим в тази обиколка, която след малко ще анонсираме. Да, това беше една покана от страна на Цветан, една артистична покана към гражданите на Пловдив. Но по отношение на целите, които си поставяме, много важна цел беше за нас отново да покажем грижа и внимание и фокус върху богатото културно-историческо на Пловдив, което е един от първите приоритети в нашата културна програма и в културния календар всяка година. Това, което е важно за нас обаче, е и да надграждаме традиционните представи, традиционните интерпретации на това наследство. Именно за това решихме да тръгнем към съвременното изкуство, тъй като то предполага един съвременен, модерен, дигитален, иновативен прочит на живота въобще, не само на това, което ни заобикаля, на изкуството, на отношенията на хората, между хората, на наследството, на пейзажа, различните жанрове и видове изкуство. Всичко това се преплита в едно. То е много синтетично, то е много интересно, то е интеракция, то е общуване с хората. За да въведем с пример към тази интеракция, предлагам да видим един от артистите. Всъщност те са трима: Марияна Василева, Кирил Кузманов и Цветан Кръстев. Сега да видим с какво изненада, наистина беше изненада за жителите на Пловдив, произведението на Кирил Кузманов. Решихме, че периода за генериране на концепция и за работа и реализацията ги събрахме в един, което направи самата ситуация е малко по-динамична. Аз пристигнах на 1 септември и в рамките на 3-4 седмици се реализира работата, като аз имах няколко идеи, с които исках да подхода към Пловдив. Познавайки града, аз съм бил тук доста пъти, реализирал съм работи, участвал съм в изложби и започнах да се движи из града, да изчиствам нещата и крайният продукт е тази работа, която се случва между пространството на НБТП и обект 103, което е бомбоубежището от южната страна на тунела под Трихомието, в близост до
понеделник пазара. Имаме една музикална среда, която ни съпътства или по-скоро ни води. Работа се казва кой контролира контролиращите или запис от моето преминаване. Тя е част от серия от работи, първото от които аз реализирах през 2009 година на площада Тянанмън в Пекин. Тази серия от работи работи с пространство и с звук по различен начин. В контекста на Пловдив аз реализирах тази работа. Това, което за мен беше много важно и интересно и нещо, което от много години си го мислих, е как бих реализирал работа, която да общува и да си комуникира с композитора Иван Спасов. Той е доста важен автор за мен. Познавам неговото творчество още от ранните 90-те години, от началото на 90-те години. И тази резиденция за мен беше невероятна възможност да реализирам работа в града, в който той основно е живял, в който е преподавал и творил. С Кирил Кузманов се познаваме от доста време. Не сами мога да кажа, че така. Опитвам се от дистанцията на Нью-Йорк да следя неговите проекти колкото се възможно по-често и в дълбочина. И трябва да кажа, че винаги съм оставал впечатлен от начина, по който той се опитва винаги, без изключение, да мисли извън кълъп. Мисля, че това е едно изкуство, от което българина в момента се нуждае. Нещо, което да разчупи стереотипите и рамките на конвенционалното разбиране и за живота, и за изкуство. И това, което в момента виждаме и чуваме зад нас, е, според мен, е изключително силен и ярък пример на това, което той прави, с което се интересува в момента. Естествено, като музикант, за мен този проект на Киро има особено значение, защото в него е вплетено произведение на Иван Спасов. И това е произведението епизоди за 4 групи тембри. Едно произведение, което на времето взриви българската музикална общественост точно по начина, по който, надявам се, и това произведение на Киро Кузманов ще взриви българската интелектуална общественост, и не само интелектуална. И когато казвам взриви, имам предвид един хубав взрив. Технически начинът, по който се случва работата, аз избрах си един път, през който преминах от Небетепе, където са намерени от най-ранните артефакти в Европа. И преминавайки през ландшафта, през хълмовете, през всичките тия слоеве истории, стигайки до бункера, аз с едно специално устройство сканирах пространството, през което преминавам. И генерирах такъв облак от точки в пространството, след което този point cloud или облак от точки през ползване на алгоритми взаимодейства с едно произведение на Иван Спасов от 65-та година, което се казва епизоди за 4 групи тембри. И звуковата инсталация, която е инсталирана тук в бомбоубежището, е всъщност резултат от това взаимодействие на мен самия с града и пространството и това произведение на Иван Спасов. Хората ще могат на двете локации, има дигитални рисунки, като информационни табели с QR код, с който те ще могат с телефони да активират страница, на която има активна карта и RGDB видео от самия проект и да съпреживят пространството, през което аз съм преминал, ако решат. Не мога да не направя аналог между това, което Иван Спасов направи след завръщането си от Полша, където той завърши своето образование. Той се завърна в България като един човек, който беше като че ли призван да отвори нови хоризонти пред българския музикант и пред българската публика. И мисля, че има нещо общо в начина, по който Кирил работи в момента в Лондон и се завръща редовно в България, и не само в България, но и в Пловдив, и създава проекти, които точно по примера на Иван Спасов като че ли целят да разкрепостят. Това мога да си позволя да кажа до известна степен за костеняло мнение на българина по отношение на що е изкуство, що е красиво, що е инсталация. Така че в този проект аз намирам един момент на освобождаване от нормите, което според мен е главна цел на всяко едно изкуство. Аз съм те снимал преди много години като скулптор. За мен скулпторът и аз продължавам да работя с обекти и пространство, също и тази работа в момента, която се случва тук в Пловдив. Тя работи с пространство и с обекти в един друг мащаб. Това, което за мен е много интересно в скулптурата и причината, при която аз реших да уча скулптура в академията, е това, че движението през пространството е много комплексен процес и работа с пространство и с обекти има в себе си много демократични параметри към зрителя. Самия зрител решава каква е дистанцията от самото произведение, колко време да прекара с него, дали да го докосне или да не го докосне.
ние може да имаме възприятие от скулптура или от дадено пространство в рамките на една или две секунди и имаме това усещане, докато в други форми на изкуство и на изразяване има малко по-фиксирани параметри, в които един филм, за да усетиш и да разбереш един филм, трябва да го изгледаш, нали, примерно един или два часа да прекараш с него. В този смисъл, това даване на пространство или, да кажем, областяване на зрителя е нещо, което за мен е много интересно. Този субективен вътрешно решение и подход на зрителя за комуникация. И по този начин за мен е работата с пространства и градски пространства, както примерно в този случай. Сега това дворче, в което се намираме, което е предверието на това бомбоубежище, допреди да се случи този обект не беше интегриран, не беше част от градската тъкан или от социалната тъкан. Тук беше пълно с бокуци, беше занемарено и с много малки усилия и малко отношение се оказва, че може да имаме съвсем друг тип среда, качество на среда, в която живеем, начинът, по който откриваме дадени пространства. Толкова много пловдивчани тези дни ми казват: "О, аз въобще не знаех, че тук има такова място", нали? А това е на пъпа на Пловдив. Може ли тогава да се направи връзка и с проект Нула, който беше предвестник на преосмислянето на едно пространство в Пловдив? Може да се направи, да. Той беше, как се казва, ненарочно предизвестник, но аз лично за себе си като автор на проект Нула беше много интересно да наблюдавам как се случват нещата в капана. Той по никакъв начин проект Нула и с това мое произведение аз не съм искал да задам и не съм задавал дискурси за това какво и как да се случи с капана. Беше интересно фокуса към капана и какво би станало с него, и виждаме, че не винаги фокуса и джентрификацията на едно място всъщност са най-добрият подход и начин за интегриране на тези места в структурата на града, защото капана от едно от така много важните места за продължение на столетия на културен и търговски обмен между Азия и Европа, абсолютно в момента е загубил тази идентичност и е едно голямо заведение. Всъщност, а преди беше един голям паркинг. Така че аз не мисля, че чак толкова много нещо се е променило в капана. Едно преосмислене на градската тъкан, което не се знае как ще се развие в бъдеще. Кирил Кузманов, един от участниците в резидентната програма на Община Пловдив, която обсъждаме тук с нашата събеседничка Магдалена Герева от Община Пловдив. Вие бяхте най-близо до артистите през цялото им пребиваване тук. Кирил Кузманов с какво беше специфичен? Кирил беше изключително целенасочен, да, последователен, изключително фокусиран. Той имаше много ясна идея в главата си точно какво трябва да постигне и с помощта на няколко общински предприятия успяхме да осигурим условия за реализацията на неговата идея. Той може би достигна някакво много високо ниво на абстракция така в своя проект с този дигитален маршрут, който направи, започвайки от НБТП. Може би НБТП е мечтата за всеки артист, който стъпва в Пловдив, и действително това е едно емблематично място, от което всеки иска да тръгне на някакъв път. И това е доста символично според мен. НБТП си остава и една много силна туристическа локация за града, и всъщност една от големите цели на нашата програма е точно тази, да съчетаем в тези проекти и в цялата информационна кампания, която развиваме относно резидентната програма, да съчетаем фокуса върху туризма, върху привличането на нови така целеви групи, които да пристигнат отново в Пловдив, някакси да изликуваме тези рани, които нанесе пандемията, и да се опитаме отново да върнем трафика на туристи към Пловдив и към неговата красота. А всеки от проектите ли имаше и този сегмент в себе си? Да, всеки от проектите трябваше да комуникира наследството на Пловдив, културно-историческо, природно, всякакво богатството на Пловдив, да, въобще, да, цялото наше наследство, да го комуникира така, че да може да постигнем един универсален така
един универсален език, да можем да отправим едно послание към хората, така че те да ни разбират, към различни хора, така че да ни разбират. Затова да. И това ниво на абстракция до някъде, нали, колкото в началото може да ни се струва странно на някой, така то говори действително на един над метаезик, който е една добавена реалност. Той ни дава едно ново усещане за нещата, една нова емоция, ако се опитаме да отворим сетивата си и да погледнем непредубедено на това, което виждаме. А освен да отворим сетивата си, Цветан Кръстев ни призовава да станем съидейници и съавтори в неговата работа. Съавтори едва ли, но по-скоро са участници, като продължим неговата творба «Дзен алея» или 33 метра от безкрайността, която той реализира на прага на Бунарджика в Пловдив. Той има и няколко други проекти. Повечето, всъщност всички артисти участваха не само с една работа. Това ще разберем сега от срещата ни с Цветан Кръстев. Опитах се да уловя атмосферата и то през погледа на чужденец, така на отстранения поглед на чужденец. Жегата, защото беше много топло август месец, това спокойствие, тая летаргия във всичко. Много, много неща. Той е перформанс, защото има елементи на перформанс. Докато обикалям, това е с елементите на перформанс, след като приключа, ще се остане като ефемерна лент-арт труба. Докато отново тревяса или пък ако по някакъв начин продължи да се поддържа тая пътека, да се отъпква. Работа се казва «Дзен алея» или 33 метра от безкрайността. И се състои в многократно обикаляне под формата на знака за безкрайност, докато се отъпчи трайна пътека. 33 метра, защото се изчисляват лесно. 3 по 33 прави 100 метра, 30 обиколки правят 1 км и така. Планирал съм да направя 500 км. Прецених, че за толкова си имам сили за 10-12 дена, през които така беше времето за работа. От тук нататък идеята е, разбира се, то е само в сферата така на най-смелите пожелания, по някакъв начин, колкото и нескромно да звучи, да остане като някаква така малка градска легенда. Другата работа, тя също е така минималистична и така неатрактивна като такова, също е незабележима. Посадих едно дървче по аналогия с засаждането от космонавти дървета. Във всеки град има алеи на космонавтите. Единствената разлика е, че табелката, която го казва, е написано, посадено от мечтаеш да бъде космонавт. Не от реален космонавт, а от мечтаеш. Табелката е анонимна, в смисъл тя е от името на цяло едно поколение, даже две поколения, на което принадлежа и аз, което мечтата на всяко второ момче беше да стане космонавт. Това е и своего рода някаква така реабилитация на статута на неосъществените мечти. Да, той и заглавието. Цветан Кръстев с неговите реализирани проекти в рамките на резидентната програма
за него какво можем да кажем? Цветан направи един много интересен експеримент. Той беше в близост до оживени места. Да. Това беше неговата ленд-арт инсталация, която изобразяваше знака на безкрайността и която можеше да бъде така... Той можеше да има компания в това занимание и това беше една от идеите, как ще се случи именно това общуване с публиката. Той сподели, че на моменти се размества фокуса заради силния трафик, който е по булевард Руски, заради това, че е имало непрекъснато хора около него, но въпреки всичко това беше за него и знак. Едни и същи хора минават или не минават. Имала е въпроси, имала е изключително добронамерено отношение към това, което прави. Той сподели и в последствие при заминаването си от Пловдив, колко е впечатлено толерантността на пловдивчани от това, че те са изразявали добронамерен интерес към това, което прави и са участвали дори в това занимание. Да. Много интересна интерпретация на безкрайността дава така е, да, Цветан. Да. Да. Видяхме. Ами, Марияна Василева също има своите впечатления от жителите на града, да видим какви са и да видим какви работи реализира тя. Аз бях на много различни резиденции последните 15 години и така имам контекст, на който да сравнявам. И ми направи впечатление тук, че когато хората говорят за града си, за Пловдив, на лицата им се появява усмивка. И така си мисля, че един град, където хората много се обичат мястото. Това беше първото, с което... Аз съм много емоционален човек, може би заради това първо това го забелязах. И след това забелязах, че това не е никаква тайна. Това си е огромно културно-историческо наследство, което би трябвало всички хора дори да го знаят, защото чрез това се зарежда самочувствието на човека, когато знае човек откъде идва. И заради това мисля, че аз просто нямаше друг начин да не направя тази скулптура, Констелация на времената, защото тук се чувстват много презентни. И в същото време е един модерен град, който уважава историята и културата. И това страшно ми харесва. Етиката е важна за нас хората. Констелация на времето е и също много човешко интимно, защото всеки човек носи в себе си тия различни времена на неговия живот. И рефлектира, съзнателно или подсъзнателно. Винаги се рефлектира на това, което човек е преживял. И ако едно място има спомени и възможността да разказва, аз това толкова често си го представям като художник, ние сме малко така извън рамките си ги представяме нещата и ако можеше този камък да ми разкаже историята, какво ли е видял? Но, някакви такива и започва фантазията да се развива. Когато работата е плотна резидентна програма, тя на всяка цена ли трябва да е сайт специфична, да се свързва с мястото тук все пак е Сахат Тепе, часовете тук са важни. Аз съм много близо тук и може би заради това постоянно идвах всяка сутрин почти тук и това място ме занимаваше много интензивно, но ние сме като лакмус, художниците някъде ни поставят на едно място и реагираме по някакъв начин с нашия си багаж, който го носиме, нали, с нашия опит и как рефлектираме на социално-политически също ситуации. Да, на мен ми се иска наистина, като ние сме родени, като Homo sapiens, да го развиваме и да правим нашия живот по-достоен, по-добър, да се респектираме. Без другия сме никой. Емануел Левинас казва, че ние се дефинираме чрез другия. За мен ми се иска да е важно да си мисли човек да развие в една насока, дали ще е наука или изкуство, да развие, да постави нов камък, нова черта някакси, а не да мисли за много. И всички се радваме, когато има нещо по-добро за нас хората. Именно тази концепция за връзката ни с другия вие развихте в другата си работа, съвместно с певицата Светлана Иванова. Да, това е другия проект, пейзаж.
защото тук се излезе страшно много добри оперни певци и аз изследвам кривата на различните тепета или на родопите и това, което човек вижда от тук, силуета. И тя не пее нещо по гама и по ноти, а пее линията на тепетата. Искам да го дам този метод на хората и когато видят някаква линия, силует на планина, на издигане, да си помислят как ли бих могъл да го изпея. Да, и той минава през различни времена. Ние вече това го снимахме и сега сме в процес на монтираме. И в антика, в барок, съвремие и в бъдещето и отново в бъдещето е тук на Сахат Тепе. Я снимахме живота отзад тези големи сателитни чини. Така се много добре се получава. Мариана Василева, която бе така добра да ни предостави своето видео, макар и в все още работен вариант. Как можем да обобщим? Вие искахте обратна връзка от артистите, т.е. заложено е, че това пилотно издание ще бъде продължено и вече тази инициатива ще е вградена в културния календар на общината. Да, ние искаме да развием програмата. Тя ще бъде заложена отново в следващия културен календар на Пловдив. Аз се свързах с резидентите отново и поисках обратна връзка от тях, съответно и техните идеи и предложения за това да направим още по-добра следващата ни програма, така че те дадоха своите идеи и ние сме много щастливи от това, което получихме като резултати. Всички са възхитени от града ни, от красотата на Пловдив, от начина по който пловдивчани се отнасят към града си и пожелават успех на програмата и на нашите следващи идеи, които ще ние, разбира се, също пожелаваме успех. Най-сърдечно ви благодарим за това гостуване в Линия култура. Гостуване, което, вярвам, беше интересно и за вас. Приятна вечер!